При мен в студиото е господин Димитър Маргаритов. Здравейте, добре дошли, председател на Комисията за защита на нас, потребителите. Благодаря за поканата. И господин Емил Георгиев, председател на Федерацията на потребителите. Добре дошли. Господин Георгиев. Федерацията на потребителите и Комисията за защита на потребителите, аз знам, че работите така, както се казва, близко и ръка за ръка в дадени моменти. При вас как се развиха нещата по време на коронавируса? Господин Маргаритов в предварителния разговор каза, че не е имало чак толкова много оплаквания по време на... Ами ние си стояхме в къщите, господин Маргаритов. Това е така, но за някои отрасли, включително пак казвам, особено туризма, се наблюдаваше повишаване на процентния брой жалби спрямо нормални периоди от предишни години. Ами, най-напред искам да кажа това, че фактът, че каните в няколко предавания представител на Комисия защита на потребителите в лицето на председателя и мен като представител на неправителствена организация, говори, че вие като телевизия, която все повече се утвърждавате в публичното пространство, оценявате нашите добри взаимоотношения между държавен орган и първата и би казал автентична потребителска организация. Мисля, че в едно предаване споменахме, че на 10 май навършихме точно 30 години. От основаването. Дете на прехода, на демокрацията. Да, абсолютно. Ние бяхме от федерацията радетели за приемането на закон за защита на потребителите и той беше прият, доколко се спомням, 1999-та. Да, тогава беше така основана и комисията, като наследник на комитета за цените, мисля, че беше. Да. И от тогава работиме съвместно, но съм длъжен да кажа, че ако с досегашните ръководства нямахме кой знае какви контакти, защото те се държаха едва ли не като посланици на Господа, с това ръководство на Комисия защита на потребителите имаме повече добри взаимоотношения, пълен синхрон в съместната дейност, затова подписахме и меморандума за съвместна дейност. И мога да кажа, че идеята за двойния стандарт излезе от кабинета на председател на Комисия за защита на потребителите. Тогава имахме съвместна среща и решихме, че трябва да поставим този въпрос. И фактически в България най-напред от съвместни дейности се роди идеята, че трябва да защитиме българският потребител. И така се и получи. И след това по време на... Един конкретен пример за наистина съвместната ни работа, който доведе до добър резултат. Това е много хубаво, защото всякакви подобни организации, комисии, агенции, те трябва да работят за защита на обикновения гражданин. Това е идеята. За това ратувахме и ние, когато поставяхме въпроса за нов закон, тогава вече се роди и комисията. Между прочим, ние бяхме радетели и за Държавната агенция за безопасност на храните. Българската агенция за безопасност на храните. Факт е, ние с тях също работиме добре. Включихме ги в меморандума. Така трябва да се работи и мисля, че това е въпрос на абсолютно доверие. А що се отнася до това, дали тази пандемия COVID-19 нанесе поражение на икономиката, факт е, може би най-големи поражения претърпява туризма, бизнеса, туристическите услуги. И лично аз не знам как ще излезе от това положение. Има една модерна песничка, сега върви като реклама в медиите. Ходихте ли на море? Мисля, че след 2-3 месеца отговорът ще бъде ходихме на друг път. Чакайте сега да ви кажа. Днес министърката на туризма в едно свое изявление каза, че туристическия сезон в България може да продължи до края на октомври. Дали сме се консултирали с... Да, и в същото време разбрах, че член на щаба НОЩ, доцент Кунчев, май е заминал на почивка в Гърция. А ние през цялото време пледираме, че трябва да се прави всичко възможно. Поне от средства за масова информация, дали е вярно или не е вярно. Ако това е вярно, това е много лош пример, което някои хора дават за защита на туризма. Аз искам да попитам и двама ви. Какво ще следите през туристическия сезон? Къде ще насочите вашите усилия?
Сега най-напред наистина по отношение на сезона трябва веднага да кажем, че той ще бъде както никога до сега. Той още не е тръгнал. Не, да. Преди всичко нека да тръгне на... Що се отнася до продължителността, това си е до голяма степен божа работа. Цитирам министърката на туризма. Но наистина в последните години да. Се наблюдава поне за месеца септември едно подходящо време, в което е възможно да бъде осъществяван летен туризъм. До към средата на септември. Но нека не забравяме, че всъщност летният туризъм, освен морски, може да бъде и друг. Може да бъде и планински, може да бъде и културен, може да бъде спа, може да бъде всичко, което, слава Богу, пак да кажем, природата и даденостите на нашата прекрасна държава дават като възможност. Има нещо друго, господин Маргаритов. Всички хора си планират отпуски, даже има както телевизии, медии, те почиват в един месец, който не е много активен за гледаемост. Да. Разбирате ли? Така иначе има много особености и има много трудности, които ще съпътстват този сезон, дори и да предположим, че той в някаква степен ще се случи пълноценно. До октомври, да, примерно. До това, за което аз считам, че ние трябва да следим повече, отколкото в обикновените сезони, когато се проверяват категоризацията на обектите, съответствието на съответния обект с категорията, която той е получил, валидността на удостоверението. Някои могат да кажат такива чисто административни, бюрократични неща. Те са важни, защото гарантират някакво качество на почивката. Но сега най-важното нещо ще бъде да се проверява и то внимателно за спазените обещания. Защото много хотелиери, ресторантьори, туроператори ще обещават на своите клиенти атрактивни неща. Атрактивни неща, за да ги спечелят, за да могат да ги върнат обратно на терена, на туристическия продукт. И за съжаление имам усещането, но за това сме и ние и трябва да работим, че тези обещания няма да бъдат спазени на 100%. Имаше едно удължаване на срока за платени услуги предварително. Аз ще ви дам примери. Точно в това отношение, как не се спазват правата на потребителите. Защото много хора си планират още от януари месец, от февруари летните почивки. Платили се и сега се оказват в едно много деликатно положение. Интересен коментар на неправителствения сектор. Какво е казала министърката на туризма? Ако тя е казала, че туризма се развива до ноември месец, до може би гледа до октомври, което все също може би гледа на кристална топка и гледа в бъдещето. Но практиката показва съвсем друго нещо. По времето на тези ограничения на хората, ние получавахме сигнали по електронната поща. Да. И аз нося едни сигнали тук, които нас не притесняват много. Вие знаете, че в това студио сме обсъждали правата на туроператорските фирми, които по право и по закон до сега трябваше да връщат средствата, които потребителите са внесли за ползване на туристически пакети за 2 седмици. Във връзка с закона за извънредното положение се прие, че те са задължени 1 месец след като падне извънредното положение да връщат парите на хората. Нищо подобно не се случи. Напротив, в закона за здравето приеха един текст, че туроператорите имат право да предлагат ваучери до 12 месеца след излизането от кризата, което въобще не удовлетворява хората. Още през април и тук на 22 април, защото това е фактология, ние изразихме своето становище до министър-председателя, до госпожа Ангелкова, до господин Маргаритов като комисия, просто за да знаят каква е нашата позиция. Ние изразихме притеснението си, че се върви към нарушаване на директива на Европейския съюз, където е записано, че сроковете са 12 седмици. В тази връзка ние имахме среща, ето го писмото и мога да ви го предоставя. В тази среща бяхме поканени на среща с министър Ангелкова. Също изразихме притесненията си от страна на Федерация на потребителите, че не бива този срок да се удължава, защото потребителите въобще няма да бъдат удовлетворени. По това време излезе една позиция на депутати от Германия, евродепутати, които предлагаха да се промени директивата и правото на туроператорите да бъде в продължение на 2 години. Дори не 1 година. Европейския съюз така иначе не прие това предложение поне за сега. Становище на Министерство на финансите във връзка с това предложение, където е записано, че те не приемат нашето предложение, защото то мисля, че излезе от това студио да се направи гаранционен фонд. Ама все пак имаше един срок преди това, 14 дни за отменени пътуване и почивки. Така, сега се удължи на 1 година. Така, обаче какво ще стане през тази 1 година, ако фирмата прямо бъде заличена? Не, вижте, забележете, има нарушение на постулатите на Европейската комисия. Веднага след като
в България, в Закона за здравето, беше удължен срока на една година, излезе становище на Европейската комисия. Ето го, това становище от 14 май тази година, където се препоръчва срока да бъде 2 седмици. И тук влизаме в интересна ситуация. Но той си беше толкова, 14 дни. Да, но Европейската комисия казва, не нарушавайте директивата. Ние нарушихме и няма да се очудя, ако тръгне наказателна процедура срещу България за това нарушение. Ами, и добре, понеже този... говорим за жалби. Само извинявайте, че ви прекъсвам. Има един друг момент. Ако категоризацията на даден обект изтече примерно септември и от 5 звезди стане 3 звезди, но те са взимали парите за 5 звезди примерно. Да, обаче и тук има една нова постановка в така нареченото извънредно законодателство, да, което господин Георгиев цитира, а именно, че за тези обекти, чиято категоризация изтича от считано от септември миналата година и до края на тази година, могат да работят до края на тази година, т.е. процедурата да се открие от началото на следващата година, могат да работят с старите си удостоверения за категоризация, което означава, че те на практика няма да имат прекатегоризация в рамките на 2020 година. Само обаче тук аз искам да добавя нещо, за да сме коректни до край по отношение на удължения срок за връщането на парите. Истината е, че още мисля, че поне 12 държави, освен България, в Европейския съюз, предприеха подобни мерки. Някъде даже срока беше удължен на 2 години. И туроператорите могат да предложат, т.е. потребителя е длъжен да приеме ваучер за пътуване, а не може да си вземе обратно парите. Не казвам, че това е правилно, дори напротив. Аз мисля също, като човек, който все пак работи за интересите на потребителите, че този срок е доста дълъг и че в рамките на тази една година могат да се случат много неща, които по-скоро да доведат до силно затруднение. Добре, за връщането на парите. Имаме ли гаранция от вашата комисия, от Федерацията на потребителите, че ще контролирате по-често и търговците, и всички други, които се опитват в тази суматоха около коронавируса да ни предложат и менте стоки, и храна с по-ниско качество, може би? Имаме достатъчно примери, с които доказват, че съвместната ни дейност дава резултат. Значи получаваме сигнал за, да кажем, някаква храна, която ще даде. Ние не се позволяваме да казваме, че в тази храна има еди какво си, докато нямаме официалното становище. И това на практика го правим. Но понеже говорим как се чувстват потребителите. Ето ви сигнал, официален, на една гражданка, която иска да пътува до Париж. Те отвориха ли границата? Тя иска да пътува, има резервация, тя е превела парите изведнъж от фирмата и казват, няма да пътуваш, освен на датата 7 октомври 20-та година. Значи те определят срок. Тя каза, не мога да пътувам, защото съм на работа и няма как да получа отпуска. Сега до кога ще върви сагата на тази жена, не е ясно. Но примерите са очевадни за дечицата абитуренти. Имаме няколко сигнала, че взимат пари на абитурентите. Ето ви един сигнал, където на един клас взимат 5791 лева, това е официално писмо, ще ви го предоставям, на друг клас взимат 4540 лева и казват, че ще им предоставят разни ваучери и така нататък, с валидност на предоставена ваучери 2022 година. Е, тези дечица... До 2022 или валидност... До 2022, което означава, че те до 2022 година нямат никакво намерение да им върнат парите на тия дечица. А кой гарантира, че този клас... А кой какво ни гарантира, че... Тия дечица ще тръгнат, кой по Европа да учи... Някакви... Кой по Европа, кой тук... И те няма да могат да се съберат. Други случаи имаме. В един град, не, два класа. Не, случаите, да. Много са. Така че това... При всички положения това беше най-голямото наказание за децата, които завършват, защото те бяха подготвени. Аз знам, тук даже и в нашия хотел е имало резервация, сигурно, абсолютно всичко. Но, господин Колев, аз винаги съм казвал и твърда, че голяма част от туроператорите имат собствени бази. Тоест, те действат от една страна като хотелиери, мога да ви дам много примери, от друга страна като туроператори. Фактически, те в момента се опитват да компенсират своите загуби за сметка на реализирани пътувания и приемане на тези пари. Да. Искам само това нещо да добавя аз. Слушам ви. Точно в този аспект. Да, сега наистина те могат да кажа, ще се къпят в комфорта на удължения срок.
Но в интерес на потребителите, за да не се стига наистина до някакви фрапантни ситуации, моя съвет към въпросните търговци е следния. Да, този срок го има по закон, за сега поне. Вчера те бяха закон. В столицата, туроператори, но, и това виждате и картина. Но да търсят протест, гъвкави формули, да, при които не на всяка цена да натикват ваучери в ръцете на потребителите с някаква валидност 2 или повече години. Гъвкава стратегия, при която ето сега, като тръгне сезона, като започнат някакви обороти, ето каза Осин Георгиев, може би част от тях наистина ще си помогнат и с това, че имат собствени обекти и така нататък. Да. Постепенно, поетапно, разбира се, да разглеждат всеки конкретен случай сам по себе си, с всички факти и обстоятелства, които са изложени в него. Постепенно, поетапно да започнат да възстановят парите на хората. Защото да, аз съм сигурен, че те сега нямат достатъчно наличности да възстановят на всички, които искат, но не съм сигурен, че след една година ще имат, когато вече срокът ще изтича. Добре, тъй като и времето ни напредна, вие не се ли притеснявате, че могат да се извършат някои така неприятни операции с така наречените безлихвени кредити, които се обещават на хората? Ние в интерес на истината изискахме типовите договори, които търговските банки предлагат по програмата. Особени, да. За да проверим дали там всъщност на пръв поглед зад условията на програмата, която действително предвижда, че са безлихвени и че няма никакви такси и разходи за потребителите при тяхното получаване, всъщност няма нещо скрито между редовете, да, което да не са го видяли хората, когато са подписвали, и после да се окаже, че да, те са безлихвени, обаче да, има такса за това или такса за онова. Така че определено вече проверяваме и смятам, че там, където попаднем, ако попаднем на такива текстове, ще ги изчистим без да е необходимо да се стига до съда и до колективни искове. Така че условията на програмата са ясни, банките са също известни, които ги предлагат, и просто те не трябва да допускат подмяна на тези условия, най-важното от които вие сте, разбира се, че те са безплатни. Вие сте две институции, които трябва да следят да не бъдат ощетени потребителите, независимо по какъв начин, и се надявам, че ще продължите да го правите. Да, ще продължаваме да го правим, защото това е кауза, на която сме се посветили и ние от федерацията, и заради прекрасните ни взаимоотношения с това ръководство на комисията. Но кадрите, които аз забелязвам в момента, които върват в ефир, протеста на туроператорски фирми и транспортни фирми. Ето казвам, една от тия транспортни фирми е прибрала от дечица по 400 лева, не им ги връща, препращат ги в въдното във времето след 2 години. Пак казвам, тия деца са разпръснати. Въпроси на човещина да се реагира, защото тия дечица, когато ги излъжеш, как ще им имаш правото да говори за морал и за поведение, за взаимоотношение на обществото към тях и така нататък. Ами така че ще бъдем много внимателни и в същото време безкомпромисни, и то с сигнали, които ще ги изкараме в повечето пространство. Да не говорим за това, където бяха предлагали спирт за горене вместо дезинфектант. Ами това също е нелоялната търговска практика, която ние установихме и забранихме. Важното е всеки играч на този терен, където са заложени интересите на всички хора, защото всички сме потребители, да има една правилна, разбира се, законосъобразна, но и правилна стратегия за това как лека по лека да се излиза от необичайното положение, в което всички. Трябва да ви благодаря, защото времето ни изтича. Следващия път ще продължим. Благодаря ви за гостуването.